Господин Василев за процедура. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, ще направя една процедура, която ще аргументирам в рамките на една минута. Използвам възможността, че се намираме в зала, сграда всъщност, символ на Българската комунистическа партия, която не отговаря на идеите за народното представителство, народното събрание, и наистина е позорно, че ние сме тук. Освен всичко, тази зала е символ и на корупцията на ГЕРБ, защото тази зала струва 44 милиона лева. За тази сума в нормалните други държави се строят стадиони, а ние виждаме какво представлява тази сграда, но това е друга тема. И използвам възможността, колеги, че Министерският съвет е тук днес, защото не знам кога ще ги видим отново заедно, за да изявя становище относно първо, тяхната вътрешна политика. Нула. Показни убийства, характерни за десетилетия назад във времето, мигранти в средата на страната, заловени заради катастрофи на пътно-транспортни произшествия, улична разправа. Хората започнаха да взимат справедливостта в свои ръце, заради това, че не се справя министъра на вътрешните работи с нито една от своите функции. Външна политика. Цялата външна политика на България се е съсредоточила в това да гостуваме в бункери на Зеленски и да слугуваме на една война, която може да унищожи цялата ни държава. Трето, икономическа стабилност. Нула. Цените на горивата, колеги, виждали ли сте ги нагоре? Това не е популизъм, господин Денков. Цените на хранителните продукти. Тук крайно десните си позволяват да говорят за малка кошница, за горива и за справедливост. Цените на горивата нагоре. Нищо. Инфлацията не намалява. Вече се говори за диверсифициране на енергопазара. Тоест, искате битовите потребители да си търсят сами доставчици на електрическа енергия и да плащат по три. Търсите начин да обясните на хората тази сглобка, но не може да го намерите в отговора Шенген и Еврозона, уважаеми колеги. Днес господин Борисов призна, че се е срещал с Алексей Петров и той е много близък с бащата на Кирил Петков. Ма аз това го знам, той е Кирил Петков, не го е крил от нас, докато съм бил в Продължаване промяната. Той споделяше, че баща му си говори с Алексей Петров. Тези хора трябва да бъдат изправени пред съд, не само заради записа, който аз разкрих, а заради всичките си действия, които умножават ефекта на записа по 5. Времето, и цялото общество Василев вижда какво се случва. Вчера гръмна един корупционен скандал. По ПВУ, фирми свързани с Продължаваме промяната, Кирил Петков, кандидат им за кмет на София Вазил Терзиев, получават милиони от държавата. Ми това си е абсолютно същата схема като при ГЕРБ. В тази връзка, господин председател, ви моля, правя процедура, моля да дадете възможност на премиера да подаде оставка още днес пред Народното събрание, за да не се мъчи в следващите 3 месеца да обяснява всичко направено от тях до тук, то е спирането на Бойко Борисов, няколко половината, повече от половината, абсолютно некадърни министри. Скоро ще ги разкривам поетапно и постепенно, които унищожават българската държава. Благодаря. Благодаря ви.